Здравейте, деца! Казвам се госпожа Георгиева и днес, благодарение на госпожа Вълчева, ще преподам един урок на вашия клас. Надявам се да ни бъде заедно успешен. Вие се предполагам, че си записвате перпендикулярни прави и разстояние от точка до права. Това е темата на днешния урок. Най-напред ще вземем две прави и ще начертаем, ще ви покажа, предполагам, че вие знаете как се чертае прав ъгъл. Ползваме тук хоризонталната линия на дъската. Заповядай. Няма нищо случва. Днес ще замесвам госпожа Вълчева, така че сяда и слушай урока. Начертаваме една хоризонтална права, която наричаме А. И начертаваме под прав ъгъл едната част от правата, която ще наречем Б, и другата част. Това е правата Б. Между правата А и правата Б премерваме още един път. Този ъгъл какъв е тук? Браво, точно така. Колко градуса е? 90. Браво, какъв добър клас. Това е 90 градуса. Сега, вие имате триъгълници? Някой може да имате и транспортир. Да. Задачката, която искам заедно да направим, е да премерите този ъгъл, колко ще е този и този. И да кажем, който е готов да каже. Айде ще ги означиме така. 1, 2 и 3. Някой премери ли ъгъл едно колко градуса и какъв е? Кажи ти. Ъгъл 1 е 90 градуса е... Браво. Ъгъл 2, кажи ти. 90 градуса е... Браво. Ъгъл 3? 90 градуса е... Точно така. Значи, когато тези две прави са перпендикулярни, тогава всички ъгли, четирите ъгъла са по 90 градуса. И записваме определение за перпендикулярни прави. Запишете перпендикулярни прави. Две прави, които образуват прав ъгъл, се наричат перпендикулярни прави. И в геометрията те се отбелязват с А, перпендикулярно е този знак, на Б. Две прави, които образуват прав ъгъл, се наричат перпендикулярни прави. Това е определението за перпендикулярни прави, което е така доста важна основа на геометрията, на полиметрията, стереометрията и по-нататък ще го използвате много пъти. Това как се чете това означение? Правата А е перпендикулярна на правата Б. Това също може да запишете. Четем две точки. Правата А е перпендикулярна на правата Б. Аз тук нямам на дъската мрежа, квадратна мрежа. Вие знаете какво представлява. Тук съвсем малко моделче ще направя. И когато имаме начертана, разчертана или когато имаме тетрадка с квадратчета, правилото е, че в всяка такава мрежа, квадратна, хоризонталните прави са перпендикулярни на вертикалните и обратно, както го кажете, все едно взаимно перпендикулярни са. Отиваме на следващото правило. Запишете си перпендикулярни отсечки.
имаме две перпендикулярни прави. А и Б. Това е правата А, това е правата Б. Отсечката АБ. Избираме си на правата А две точки, точката А и точката Б. И тук имаме една отсечка АБ. На правата Б си избираме също две точки. Нека да бъдат D и C. И тук имаме отсечката DC, тук имаме отсечката АБ. Тези прави А и Б са перпендикулярни. Правата А е перпендикулярна на правата Б. И тук има едно основно правило в геометрията, че ако от това, че правите А и Б са перпендикулярни, следва, че отсечката АБ е перпендикулярна на отсечката DC. Тоест, всяка една отсечка, която се намира на правата А, е перпендикулярна на всяка една произволна отсечка, която сме избрали от правата Б, единствено и само ако правите са перпендикулярни. Тук някакви въпроси имате ли? Не. Добре. И сега ще направим една задачка. Начертаваме една права М. Нека това бъде правата М. И една точка М. Тук си избираме една точка М, през която прекарваме една перпендикулярна права, която я наричаме N. Това е как се чертае перпендикулярна права през точка. Ако обаче имаме една права друга, А, и имаме една точка М, която обаче е извън правата, защото тази точка М на първия случай на задачката принадлежи на правата М. А на тази точка М е отвън. И тогава през нея по същия начин очертаваме една перпендикулярна права. Тоест, това, което искам да ви кажа, е следното правило, което също е важно да получите. Тези правила, те са така основни и общо взето се научават малко да изуст, защото са основа за много задачки в следващите класове. През дадена точка може да се прекара само една права, която е перпендикулярна на дадената права. Значи дадена е хоризонталната права в случая. И през точка може да се прекара една единствена перпендикулярна права. През тази точка, която е извън правата, също може да прекараме една единствена права. Тоест през точка може да се прекара една единствена перпендикулярна права на първата права. Сега, разглеждаме една следваща задачка, за да може да си обясним още две правила, две основни познания. Тук ще изтрия тази част. Имаме една права АБЦ, една права А, на която имаме едни точки АБЦ. Правата А, на която сме си избрали три точки. Б и С. Не чертайте да чиста. Браво, като добър клас. От точката Б
издигаме един перпендикуляр, една перпендикулярна права начертаваме. И тук си избираме една точка D. Тук лево е право. Свързваме точката D с точката А. Точката D с точката C. И виждаме, че тази точка D може да се свърже с права Да в трите точки А, Б и С. И сега, това начертаха ли? Да. Браво! Много добре се справите. След това въвеждаме следното правило, което е хубаво да го запишете. Отсечката DB се нарича перпендикуляр от точката D до правата А. Отсечката, това запишете, че е важно. Отсечката DB се нарича перпендикуляр от точката D до правата А. А дължината на... Това записате ли? Добре. Отсечката DB наричаме перпендикуляр от точката D до правата А. Дължината на отсечката DB се нарича разстояние между точката D и правата А. И винаги е някакво число. Отсечката DB се нарича разстояние между точката D и правата А. Това е винаги число и премерете вашата дължина, вашето разстояние колко е. Всеки да премери, който има тегълник и да си запише. Записва се така. DB е равно, я да видим моето колко е. 2 см. Е моето. Вашето може да не е 2. Аз така съм си начертала. Кажи твоето колко е. Разстоянието. Добре. Дължината на отсечката DB, ето и отсечката DB, която моята е 2 см, се нарича разстояние между точката D и правата А. Добре. Кой както си е избрал? Сега аз бях сложила точката D до тук, даже можеше и 4 см да стане. Друг колко получи? Кажи. Браво, ти. Браво. Значи виждате, кой където е поставил 1 см. Браво. И сега ще решим. Всички записате ли правилното, което ви казах? Да. Значи това разстояние DB винаги е някакво число. 2 в случая. Мерната единица, каквато си избереме, може да бъде милиметри или може да бъде километри, които няма как да ги премерим в класната стая, но в живота могат да бъдат премерени. Сега записваме се следващата задачка. Намерете разстоянието от точките А, Б и С до правата А. Начертаваме си една права А.
точката я слагам аз тук. Вие горе-долу така я сложете над правата. Точката Б тук. И точката С тук. Някой ще каже ли как ще намерим разстоянието от точката А до правата А? Кажите. Като направим Прав ъгъл, да, перпендикуляр като спусне, с прав ъгъл към правилно. Това е, да, браво. Значи добре. Добре обяснявам, аз пък вие, понеже сте умни, добре се ориентирате. Пускаме един перпендикуляр и намираме тук някаква точка, няма да означава да не претрупваме чертежа. И това разстояние се нарича разстояние, тази дължина, ще сложим тук една точка М и тя е някакво число. Айде премерете да кажете колко е. Моето е 0,2. Кажете колко е това? 1,3. Браво, по твоето почти колко до моето. Твоето? Моето е 1,8. Браво, твоето? 2 см. Браво. Сега, тази задачка идва да ви покаже, че точките, от които ще мерим разстояние до дадена права, могат да бъдат на различни места спрямо права. Хайде сега от точката С. Пускаме един перпендикуляр. Означаваме си една точка М и намираме разстоянието. Моето е 0,5. Някой ще каже ли колко е лево? Кажете ли? 0,4. Браво. 1 см. Браво. 0,7. Браво. И сега остана третата точка. Колко е разстоянието от точката Б до правата? Кажи. 0. Браво! Вие сте много добре, госпожа Вълчева, много добре ви е подготвила. Понеже самата точка е на правата, реално разстоянието е точно 0. Няма разстояние, тя се намира на правата. Браво! Тук ме изненадахте много. Надминахте очакванията ви. И още една задачка ще ви покажа. И след това ще решим някой заедно. Имаме един триъгълник, някакъв произволен триъгълник си начертайте. Нека бъде условен, но не е равностранен, за да не ви бърка. Триъгълник АБЦ. И една точка М някъде вътре в триъгълника. Как ще намерим разстоянието от точка М до отсечката BC? Кажи. Ще проведем права линия до отсечката на сърта. От какъв ъгъл? М. От М до отсечката под прав ъгъл. Точно. Най-важното е да запомните, че перпендикуляра е единствено и само под прав ъгъл. Тоест, ако аз начертая така, да кажем, това не е перпендикуляр. Този ъгъл е остър, а този е тъп. И това не е перпендикуляр. Това не го чертайте, нали? Само исках да кажа, че не трябва да бъде единствено и само прав ъгъл. Тук си отбелязвам на точка М. Тоест разстоянието на точката М, от точката М до отсечката BC е изразено с буквичките N, N. И назъла винаги е право. И трябва да премерите, защото разстоянието винаги е число. Трябва да премерите колко е. Моето е 0,7. Кажи. 1,4. Браво. 2,5. 2,5. Много голям триъгълник си начертал. Браво. 1,1 ли там каза?
Браво. Имате двамата едно. Това звучи малко като преписване. Шегувам се, разбира се. Това е, просто се е случило случайно. Кажи, това са 0,8? Браво. Та за домашно да си премерите разстоянието от точката М до отсечката АБ и до отсечката АЦ. Госпожа Бълчева ще ви провери домашните. Кажи ти. Също 1,7. И твоето. Значи ти си преписал от мен. Шегувам се, нали? Всеки си избира. Кажи ти. Твоето е 1,4. Браво. Ще ви покажа едно последно примерче, така да се каже. И след това ще решаваме да се каже. Например, как става определянето на разстоянието от точка до раменете на даден ъгъл. И целта си начертаваме един ъгъл. Но нали знаете, той се състои от рамене и начална точка. Началната точка е О. Това е едното рамо, това е другото рамо. Това е някакъв произволен ъгъл. И тук имаме една точка А. Горе-долу, както при триъгълника, по същия начин се намира, като пуснете един перпендикуляр към едното рамо и към другото рамо. Ако искаме да намерим разстоянието от точката до раменете на ъгъла. Б и С. Като ъглите внимавате винаги да са прави, защото само това е перпендикуляр и тук е винаги някакво число, разстоянието, което го измерваме. С това представянето на моя урок завърши и сега ще решиме вече няколко задачки извън урок, така да се каже, но по темата.